в Аржентина живеело едно малко момче с крехко тяло, но със сърце, което никога не се предава. Още от първия ден, когато докоснал топката, изглеждало сякаш тя е част от него. Но зад тази магия стояло едно огромно предизвикателство – хормонален дефицит, който можел да сложи край на мечтите му, преди дори да започнат. Лео трябвало да се бори всеки ден. Той бил много по-малък от всички останали деца. Но в съзнанието му мечтата била по-голяма от всяко препятствие. И тогава се появил шансът – Барселона. На 13 години Меси оставил всичко, което познавал, за да преследва мечтата си да стане най-великият футболист. И той наистина доказа, че може. Това дете, което почти не можело да порасне, се превърнало в нещо невероятно. От едно момче в Росарио до най-великия футболист, когото светът някога е виждал, това е Лионел Меси.